снимай. Снимали. Снимай. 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 Какво древе? Някакъв паяк. А, здравейте, между друг. Здравейте, хора. Да. Аз съм Вената. Да, това е Вената. Аз съм Газа си Фокс. Беги. Оф. Чайче. Какво ставаш? Бутуш. Аз па. Ох, боже. Вороня. Да, броната ми от... А, да, верно е. Да, да, това е много хора. Виж, арбе. Е, оле, имам месикотка, кученце. А, е, вижте това. Скивайте. Да, а, може би скоро сега трябва да си направим чрез печка тайдана. Да, значи аз вече почвам да си правя. Намерихме и гол. Да, много гол намерихме. И тук бяхме ей там долу, нали? Ей там долу. И намерихме много работа. И маци, маци, вижте ми го, някакъв е селатничко. Ти си сладко, коти. Подцепи, да. Не знам. Много аера. Моето избяга. Ми, що не го направи, не накара до седне? Нещо го избута. Значи трябва да си търсим, аз после ще ни търсим. Добре, потърси си. Що това много трудно го потърсихме, нали, Венци? Да, а то между другото вълците тук ги намерихме. Да. Ходихме после за това. Как беше в джунглата, да. И намерихме котки. После без да исках, аз убих една и имахме оранжеви. Оранжевата е убих и после направих такава. Черно и така. Тя се намери да ти си дадах от цветята. Чакай. А, си аз цепа дърба. Цепа, оф, това мата, то звук ма дразни. Ще го намаля малко. Е така, сега ако мама дойди. Както винаги. Окей, аз направих три печки, които няма да се стука. Окей. Да, аз мога да си не го направя. Камък бе, няма много камък. Е, тази печка е мой. О, супер 8 айрон! Това беше моята печка. Това беше моята... Напротив! Виж, това е до леглото ми, тя е до леглото ми. Та до леглото е моя, да знаеш. Добре, аз имам 22 айрон. Добре, ти си плешив отгоре. А бе, това си е моя! Това си е та, оне, трите печки си си. Добре, ти оте... Ти потърси нещо, ако искаш. Не знам... Не, ще си направя някаква броничка. Направи си. Масичка. Масичка. Ти като го чупиш и тези листата, стават ябълки. Да, не мога да чупиш. Имам 11 айранчи. Добре. Не, бутуши останаха на това място. На селото. Не ще мога да правя. Дърво ми се. Чакай, аз дърво нямах ли? А да, верно го сложих там. Ох, боже. Добре. Падна ябълка! Падна ябълка! Бързо, бързо! Направим златни ябълки, хора! Толкова работа ще направим златни ябълки. Пети левел съм ти. Пети левел съм. Добре. А, не, стига за една, защото съм 8 гости. Аз имам пак. Я все пак ще пробвам. Аз имам много малко. Е, не е много малко. То с колко гол трябва да се направи? Аз 9 мисля, че беше. С 9 аз имам 5. Аз не мога да направя, имам 5. Чест трябва.
Направ брони. Не, тъпи неща и най-различни неща отиват в честа. Тарик. Цял парик. Аз си едни бутуши и съм цялата нали, екипирована. Ула, айран ли си? Виж. Не, не съм взял. Бутуши ми трябва. Коста? Аз не съм. Може ли Стефани? Не, няма да искам. Ще направя чест. Ще сложа често до печката ми. Не тук бе. Боже. Ей, ще си ми пещера? Ох, не, оф, махни се от тук, че не мога да слушат е често и как трябва. Оле, не това мадраса. Ей, забравя. Забравя. Няма нищо. Ще се видим. О, супер! Добре. Спокойно! Чакайте хора. Отпускам. Да. Спряхме за малко. Аз ще сложа. Седем обечена рибка. Аз имам две стрелички, 8 кокала, 3 такива. Аз знаеш какво мога да си направя? Водица или лък? Ооо, аз лъки. Аз па нямам такова. То беше тяг в селото, но в това... Опа, без искам се. Без искам. Мале, мога да си направя лук или въдица? Лук или въдица? А, лук! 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 Направих си лук! Окей, сега ще направя меч. Някакъв капан меч. Сега съм фул лайн. Така си правим. Така ли? Аз съм фул лайн. То лук, колко трябва? О, пак едно ми трябва. Бе, може ли едно пари? Аз нямам. Повече нямам. Аз ще ги сложа по-много често. Да не изчезна сега това не бъде. Чай много има. Това ще ги сложа тук. Окей, аз си хапна рибка. Окей. Трябва да спър спай. Еми... Късмет. Може и купичка да си направим, не знам. Ах, ето ми го убава там. Той не съм останали в момент. Много лесно. Той стига... Той отравния е пещерен. Така че няма да... Ще си паза тук. Между другото минах през кон. Така ли? Да. Окей. Някакъв паяк! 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 За мен! Махни да, се бе. Аз са кил на помаш! Помаш! Ще го убия. Аз идвам. Не, не, не. Ето го. Не. Ето го, ето го е. Я си му е гледани. Я си е. Де, аз знам. Добре. Без неща. Перо, бручка и такова. И от два за запалката. И кремък, кремък. И да. Кремък. Да. Ето, между другото, аз не знам какво е кремък. Аз дори не знам как се прави. Не знае. Не знае. Не знам как. И пак за тази. Как ти? Между другото, в миналия клип... А, намерих цвете и то червен за първи път. В миналия клип някой е писал нещо на английски. Да, някой беше написал... Джейк Да Уолф ли беше, бе? Че не беше разбрал, ама това да, съжалявам просто... Съжалявам, че е на български, защото съм българка и не мога да говоря. Аз мога... Връзката ми прекъсна. Ей, бедната напусна игра, няма ни. Имал 9 минутки и почти 10. Окей. Ще го създадам някъде. Може би е тук. Да. Не мога да приема в този шар.
Можеш бе. Окей, лук имаме, значи сега. Хоп, намерим спавнене. Не беше на скел. Право от кола. О, дедиш ли къде ще намерим? Хора, бастя му. Търси кораб, кораб, е си да виждам, ето. Е, това червено си ти. А, не, тя от началото, нали, бонус карта и съндък. Да, да, то е. Така че не си. А, ако не ме... Това е защо са червени? Чакай малко. А, това да знам къде си. Е, това е много умно детска направи. Това е все едно като Хикс, да знаем къде е живеем. И тръгна много назад. Напред. Тя. Не, става вече, не. Няма да го... Правим, няма да... Аж... Добре. Много риба имаш. Знам, ама не дейми. Ако искаш си вземи, я нямам проблем. Откъде ле? А? Откъде? Нали бяха тресили риба и в честа, който... В честа, който проверяхме... Нали намерихме много? Риба да си. Всъщност няма да мога да намеря кораб. Просто търси тестерала. Добре, аз си ги оставам в четка. Аз идвам към теб. Да. Добре, знаеш, аз слагам рибите в... Аз ти слагам рибите в четка. Аз се убий. Yes. Аз взимам една рибка само си. Аз само ще погледна към... Аз взимам само рибка. Не, си ги оставих всичките. Нешко? Да. На този! Му кажи! Да. Овца! Кажи, че не съжалявам. Кажи му! Да, кажи! Кажи му! Ще напиша нещо на английски, чу ли? Да. Ще напиша. Да пиша. I'm sorry, but I'm Bulgarian. Между другото, ще взема и рибка, аз нямам никакъв проблем. Добре, аз взех една рибка само. Боже. Пиши на английски, няма да разбере. Да. Той Джейк ли беше? Джак ли беше? Джейк. Да. Готово и спрати го, той да се го спрати на полза и да си го прочете. My dear, so I'm sorry, but I'm Bulgarian and sorry for that you can't speak me. Sorry, Jake. Jacqueline. Jacqueline, да. So sorry. 14 минути! Трябва да спираме клипа! Пак съжалявам. Много, пак трябва да спираме клипа. И след 10 секунди става и 15 минути. Между другото, може би най-много, най-много... Ай, по-бързо! Че минава времето, говори! Добре,
Ще ми напишем в описанието. Да. Добре, чао хора, обичаме ви, съжалявам, просто мога да снимам повече и станах 15 и нещо минути. Чао, чао, приятели, после пак може да направим. Да, чао.